Айде, вече сме в Белгия. Генк. Его и мой приятел Педро! Педро! Виж, големо тук е, май. Та. Събираш ти, обиграна си, много ти личи. Лицето си жест, в тънък ексцес. В тебе всичко малка му е топ. Очите ти топ, сите ти топ. Умирам да си ми жена. Разница в спалнята перфектна. Ще те докарам тебе до амнезия. Принцеса и много, аз съм ти кралицата. От до ужари смеше спицата. Ти си жената, която сънува всичките мъже. И даже ги препъкваш, когато се чуе, че си някъде. Ти си тази, за която всички пият цял живот. В тебе всичко, мамка му е топ. Да, Душко, карай. То коли ще има до утре. Въпросът е да си в играта. Инструктора каза, ти си с големия уй, те се съобразяват с тебе. Важното е работата да върви. Няма страшно. Включвам ли турбо режима? Що да не го включа? Аз се прибирам. Той Фенди бавно си кара, не бърза. Благодаря, колега. Ляв, десен. Гледай как се прави. Просто бързаме, след работа се прибираме. Ко да бързаме, да не бързаме, караме си нормално. Всичко е в рамките на допустимото. И те така те. Да. Газ. Газ! Айде, излизаме от кръговото движение. Така. Яш кафулав пикап. Форд. Който кара Форд е горд, който го проведе два пъти. Айде! Газ! Айде, стигнахме. Почти. Гледам колко. 2 леви, 3 леви за оя. Айде! Тия кочица ги изправили, някой колега много обичаше да ги гази. Като уда края телето си минаваше през тях. Случва се. И той го има в зара. Аре, Душко, карай го то с 1.9 турбодизел интеркулер.
умивката е направо като за мен. Да. Тук не бях идвал май от 2-3 месеца, половин година. Как е тук? Малкия Бейрут, пустинята Сахара, нищо не се е променило. Тъй ще тя... То с кой е пауза ли правя? Пауза за Пердиоса. Булсата отпреде. Чай дигам джама да... Много пепеяк. Какви са тия ремаркета червените? Майко, тия са някакви нови дрангулни. Тази дупка запълниха ли? Няма дупка, бе. Няма, има. Няма това. Добре, че е стабилизацията на камерата да го ева. Ето каква пушилка се дига. Сахара, Сахара. Сахара да го ева. Сахара. Тук еш каква хубава дупчица има. Така пушилка, той е незаконно, бе, брат. Че аз как ще сляза, бе? То нищо се не видело, брат. Трябва да позачекаме малко, се дигни мъглата. Ще чакам, то ще се чуи, бе. То ще се чуи, бе. Какво ще ги чакаме, бе, брат? Братчето ми, само няма да се шашкаш. Само няма да се плашиш. Те да има място и да вляза да разкача. Цак, цак, цак. Са дигнали тази мъгла, или? Го е. Бам! Чуса! Той то. Чай.